Добър ден на всички! Днес ще направя една много хубава чорба. Чорба за махмурлии, тъй като днес се предполага, че ще има и махмурлии. Става и много хубаво, ще стане за противогрипно, защото тук имаме 3 вида лучини, чесън, прас, имам и пресен лук. Сега там съм се нарязал и още една глава много малка стар лук. Сега като запържа това беконче тук, ще се нарежа тия лучините и ще ги сложа и те да се задушават в мазината. Ето сме си приготвили сега и малко от селската трошия и листа от киселото зеле. Гледал съм да няма кочанчета в киселото зеле. Нали, селска трошия и кисело зеле листа съм нарязал в тази купа. Тук имаме два вида бульон. Това е към 300 мл общо взето заедно. Бульон от свински крачета 150 мл и 150 мл костен телешки бульон, говежди. И в тази купа тук имаме и армеева чорба. Стигнем ли до армеевата чорба, продължаваме нататък. И сега сложих тук в една купичка си бях накиснал ориз да се измие от нещастето. Сега и него ще го сложа тук при лука. Като чеснъчето ще си го остава, най-накрая ще го сложа, защото той е по-нежен. Сега ще го сложа и тук този ориз, така да промени цвета горе-долу. То се вижда един. Айде, той почва вече да поема от водичката от лука и от пръза. И като го усета, че е готово да е поело водичка, да почти на мазнина да е останало, ще добавя и листата от зелето и от селската трошия и те да се бланшират тук в тази мазнина. И стигнем ли до там, продължаваме. Значи сега тук това нещо остана почти на мазнина. Ето виж, почти на мазнина е вече. В този точно в този момент сложих и пресния чесън. И тук бъркам енергично, за да може навсякъде да отива мазнината и отдолу да не се припързва, защото имаме 3 лучини, вече и 4-та лучина. Да не се запързва отдолу и сега в този момент ще добавя сега тук армеева чорба. Няма да слагам всичкото количество, да си заври. Сега ще сложа и кокаления бульон. Сега се разтапям в момента, е там и малко от свинските крачета и лошета пача бях правил. И от пачата ще сложа малко тук и ще опитам на сол как е. Ако е безсолно, тъй като малко съм обезсолил, нали, листата от зелето и от селската трошия, там домати, морков, каквото имаше карфел, съм ги обезсолил и сега ще опитвам на сол. Ако ми е безсолно, ще добавям от армеевата чорба. И до след малко. И ето чорбата завря вече. Сложил съм бульона от крачетата, армеева чорба и добавих и водичка, доста солено беше. Разредих с водичка, добре, че не сложих всичката армеева чорба. Тук отгоре съм поръсил с червен пипер една лъжица. Ако обичате по-лютиво, по-пикантно, може и малко лют пипер да си сложите. Пушен на прах, на люспа, може и черен пипер съм сложил така на връхчето на лъжичката, малко повече даже, защото това обича малко по-пикантно да е. И от тук нататък вече кой каквото иска да си слага, слагам това. Може и ако искате сушена чушка сладка, нали, кой каквото иска. От тук основното аз съм го сложил за мен, което е основното, съм го сложил, вече оттам нататък импровизирайте. И като се свари сега ориза вара до сготвяне на ориз и евентуално умекване на моркова малко повече, защото той е по-твърдичък, ще сложа в една чинийка да опитаме. Ето тук сега се изкарах в една чинийка. Тук оставих котлона включен още малко, може би ще трябва сега, опитах. Само моркова не съм опитал дали го врял. Ами и още малко иска и моркова. Значи до тук 40 минути е вряло, може би 1 час. Само месото да опитам, не съм го опитвал месото. Да, месото и то е горе-долу сготвено, значи до тук 40 минути, значи още поне 20 минути ще го остава и ястието ще бъде готово. Много вкусна чорба. Както искате, така си я кръщавайте. Някои са я кръстили по един начин, а сега няма да я кръщавам, защото е с селска трошия. Не е само с зелеви листа. Затова ще се я кръста. Вкусна зимна чорба за махмурли и против грип. Лека вечер на всички!